Твоя ден продължава. Светлин Тачев от Gallup International Balkan е тук при мен. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Ще си говорим за последното социологическо проучване, последните данни, иначе казано последната моментна снимка на електоралните нагласи в страната. Има ли нещо, което да откроим различно от това, което видяхме след изборите октомври? Като не, сили? Няма по проста причина, че явно все още в обществото и в обществото като цяло го държат настроенията от изборите. Те първо ще се вижда дали ще има движение нагоре-надолу на отделните политически формации на база на това какво направят от тук нататък и това дали ще има евентуално нови избори. Добре, можем да започнем да гледаме и заедно графиките. Моментна снимка на електоралните нагласи. Виждаме отново ГЕРБ СДС на първа позиция с 25,5%. Продължаваме промяната с 20,8%. Движението за права и свободи запазва третата си позиция с 13,1%. Възраждане 10,5%. БСП 9,4%. Демократична България 8%. Български възход 4,5%. И под бариерата 4% прак остават Има такъв народ с 3,1, Изправи се България 1,3, ВМРО 0,9. Да, същата структура с минимални отклонения. А минималните отклонения къде можем да ги видим? И в полза или в ущърб на някои политически формации? Всички формации има минимални отклонения, които са под, които са в рамките на статистическата грешка. Тоест не можем категорично да открием някаква тенденция в никакъв случай? Не, към момента тенденцията е също така, каквато е от изборите. Просто няма никакви промени като цяло. Добре, в създавата се сега политическа ситуация, кое от следните две предпочитате вие лично, е другата графика, която сме посочили. В зеленото е предпочитам да се състави правителство дори с компромиси. Виждаме 56%, доста категоричен отговор. Синичкото е предпочитам да се проведат нови парламентарни избори с 26,7% и без отговор остават 17,3%. Какво идва да ни кажат тези отговори на хората? Ами показва, че хората желаят дори с компромиси все пак правителство да има, което аз го давам на целия този изборен маратон, който със сигурност е така довел до умора в хората. И това е някакъв сигнал за политическите формации, на къде трябва да се движат в Народното събрание. Добре. А по отношение на следващата графика, която ми се иска вие да обясните, защото ми се струва, че тук виждаме, как да кажа, симпатизантите на различните формации, как говорят. Електоратите на основните политически формации, виждате, че навсякъде преобладава, като при ГЕРБ така е най-силно, и при ДПС, желанието за съставяне на правителство, с изключение на Възраждане, които, така мисля, че бяха около над 60% предпочитат нови избори. Те са единственото изключение от всички останали, което така пак преподвърждава и самите нагласи на политическите формации. Най-малкото за Възраждане, по принцип, нови избори са и шанс за това да си увеличат подкрепата, а и самите им заявки са такива. Само тук да отбележа, че и Български възход има така най... Да, и при Български възход много има отговори в тази посока. Има правителство с компромиси, голямо, но да има правителство. Голяма подкрепа за правителство, като разбира се при по-малките формации извадката е по-малка, но общите тенденции са такива. Сега, все още ли, да влезем в политологичния анализ, все още ли третия мандат е онзи мандат с най-големите шансове за сформирането на кабинет? Много се говори от политически наблюдатели и от нас журналистите също. Е, някак пропускахме до сега първия и втория мандат, защото изглеждаха безплодни с оглед на политическата риторика. Обаче, нещата започват като че ли малко да се попроменят от това, което чухме и сега през уикенда. По принцип, първият мандат остава най-малко вероятния и към момента почти не виждам там възможност да се ставя. Тоест ГЕРБ няма да ги подкрепят? Не виждам възможност с мандат на ГЕРБ да се стави правителство. Евентуално, така, може би леко нарастват шансовете, колкото и да са малки, при втория мандат да се състави правителство, като това ще е правителство на, вероятно, на малцинството, тъй като от Продължение на промяната дадоха заявка, че могат да направят такова правителство, евентуално дори да бъде вкарано в зала, да бъде гласувано и ГЕРБ да го подкрепи, като разбира се сега тук има пречки. От ГЕРБ искат подпис на Продължение на промяната политики. От Продължение на промяната казаха, че подобно нещо няма да направят. Но с оглед на това, което беше в началото, в което дори нямаше комуникация между политическите формации, днес като че ли възможността е малко по-голяма, но безспорно тук, разбира се, голям проблем при втория мандат е, че дори да има правителство на малцинството от страна на Продължение на промяната,
вероятно и ГЕРБ и Продължаваме промяната ще си правят сметка за това всъщност какво може да им донесе като позитиви, какво като негативи, защото ако ГЕРБ наистина подкрепи и Продължаваме промяната се съгласят на подобна подкрепа, т.е. карат зала да бъде гласувана и те подкрепят и не се откажат, съставят правителство, това означава, че те ще управляват в малцинство и ГЕРБ, когато поиска, може да бламира това правителство. Така че тук, според мен, първо ще си претеглят какви са положителните, какви негативните страни на ситуацията и естествено става третия мандат, който така изглежда и най-вероятният за съставяне на правителство, като тук, разбира се, има три опции. Демократична България, БСП и Български възход на Стефан Янев, като сега, разбира се, много зависи президента Румен Радев кого ще избере. Естествено, Демократична България е варианта, който изглежда най-разумен от гледна точка на това, че те са най-идеологични в възможността за съставяне на правителство. Биха обединили двете противопоставящи се партии, ГЕРБ и Продължаваме промяната, но пък въпросът е дали Румен Радев би избрал точно Демократична България по проста причина, че те така и не го приеха за свой. Тоест не го припознах като свой. Втория остава БСП. Традиционно Румен Радев избира БСП за третия мандат. Въпросът е, че те до момента нито веднъж не са справили с задачата да съставят правителство с третия мандат. А дали тук Български възход няма да избора и на президента? Да, това остава третия вариант. Български възход, които също показват много така голяма диалогичност, готови са за подобно нещо, но пък при тях проблема е, че са най-малката политическа формация и от гледна точка на легитимността не съм сигурен дали Румен Радев ще предпочите тях. Въпреки всичко, това вече зависи от него, коя от трите формации ще избере. Много трудно е в момента да прогнозирам коя ще е тя, ако се стигне евентуално трети мандат. Да не хвърляме, спекулираме при различните варианти. Все пак не сигурно дали изобщо ще стигне трети мандат. И това също, да. Затова искам да цитирам и Никола Минчев вчера в ефира на Нова пред Лора Крумова. Той заяви, че ако, цитирам, предложим проект на кабинет и от ГЕРБ гласуват за, няма да се откажем. Това ще им донесе ли негативи? Връщаме се пак на кабинет на малцинството, при което ГЕРБ могат във всеки един момент на практика да отдръпнат под една или друга форма, дали е за конкретно предложение или пък да инициират вот на недоверие, да съборят правителството. Не е ли така на практика? В принцип е така. Аз затова и казах, че с правителство на малцинството е много трудно да се управлява. Ако се спомнят още в предишно народно събрание, Продължаваме промяната се опитаха с БСП и с Демократична България да го направят след да като го направят. Ита на едната идея беше да направят точно правителство на малцинството. Но това ги вкарва в зависимост от гледна точка на плаващите мнозинства и което би ги бламирало при гласуването на нещо сериозно, което първо не се харесва от останалите политически формации. Предложението на Бойко Борисов обаче от миналата седмица, не си спомням къде беше точно, извън София и говори пред журналисти, беше да се подпише един документ, цитирам документ, това беше използвано като определение от всички партии, да се разберат и да съставят кабинет. Това реалистично ли е според всички от тези реакции и коментари, които набраха скорост след това изявление? Не е реалистично най-малко, защото Възраждане няма да го подпише подобно нещо. Те необходими ли са пък да подписват? Те не разчитат на гласове. Ако говорим за абсолютно всички формации в парламента, те са тези, които няма да го направят. Просто причина, че за тях предсрочните избори са най-добрия вариант. Всичко друго там насетне. Естествено, трябва да не забравяме, че ГЕРБ ще получат първия мандат. Това означава, че те трябва да направят абсолютно всичко възможно, да покажат, че са направили всякакви опити да съставят правителство с първия кабинет, защото ако не направят нужното и необходимото, ще излезе, че не са се опитали и това може да изиграе негативна роля за тях. Затова и те са толкова активни в това най-малкото да се опитат да покажат, че са направили нещо, ако не се случи да кажат, ето, другите са виновни, давайте тогава нататък, пък ще го мислим. Ще помоля колегите да се върнем на графиките. Стигнахме до въпроса. В България трябва да се въведе форма на президентска република. Съгласни ли сте или не съгласни с следното твърдение? И виждаме в синичко 47,5%. По-скоро не съм съгласен. 24,5% по-скоро съм съгласен. И тези, които не могат да преценят, са 28%. Категорично ми изглежда
тук в общи. Да, има една сива зона, която 28%. Която не е малка, наистина. Да, която показва, че има и неразбиране по темата. Разбира се, този въпрос е експериментален, но това пък до някаква степен показва, че все пак настроенията за президентска република не са такива, каквито се очаква, тъй като кризата на парламентаризма започва да надига гласове за това, дали пък не е по-добре да сменим с президентска република. Еми, вижда се, че до някаква степен това не, от една страна не е добре за България, защото нямаме традиция в президентската република. Ние сме парламентарна република, но от друга страна и самите настроения на хората към момента показват, че по-скоро не са съгласни за подобно нещо. Mm-hmm. И разбира се, трябва да показва едно нещо, че всъщност кризата на парламентаризма, на парламентарна демокрация трябва да бъде преодоляна. И това, разбира се, зависи от политиците, защото това е нашата система, традициите ни в нея и трябва да се върви към това тя да бъде стабилизирана, да се излезе от кризата, в която се намираме. Разбира се, аз съм убеден, че дори да се стигне до нови избори, със сигурност това няма да доведе до нещо, кой знае колко страшно за парламентарната демокрация. Има нещо, което обаче прави доста сериозно впечатление от въпросите, които сте поставили на хората, и то е свързано с това дали България е добре да приема еврото или не. И тук виждаме, по-скоро не съм съгласен, 55,9%. По-скоро съм съгласен, 28,1% и 16%, точно така, които не са преценили и не отговарят. Да. Сега друг е въпроса, дали такъв референдум изобщо, ако говорим за референдум за приемане на еврото, ще бъде законов или ще бъде противоконституционен, което каза и президента Румен Радев. Но аз лично се озадачавам от тези отговори. Аз си отговарям последния начин. Все още липсва достатъчно информация, информационна кампания спрямо българските граждани, да им се обясни какво, как, защо, което е в основата на това какво да бъде тяхното отношение към въвеждането на еврото. Така че тук пак политици са тези, които трябва да направят една пълномащабна кампания, в която да обяснят какви са плюсовете, какви са минусите и какво би довело и до какво не би довело въвеждането на еврото, за да може наистина българските граждани да преценят кое е по-добре. Добре, стремително ли сме се запътили към избори, ако тръгнем да обобщаваме цялата тази картина и дори да си помислим, че ще имаме кабинет в рамките на 2-3 месеца, възможно е той да продължи този кабинет, да съществува устойчиво и стабилно по-дълго време? За устойчив кабинет, който да продължи дълго време, по-скоро не, но като че ли наблюдаваме, все пак политическите формации искат да направят кабинет, страх ги от това, което може да последва, т.е. чисто електорално как би им се отразило. Но те са наясно, че кабинет е нужен, особено в предстоящите зимни месеци. Дали той ще продължи няколко месеца, половин година или една година, не е толкова важно. За мен лично той не може да продължи повече от няколко месеца, но е необходим от гледна точка на това, че българските граждани се нуждаят от някаква предвидимост, особено в зимните месеци, и от някаква нужда да претърпят страховете си, че влизаме в криза. Чудя се това тупане на топката, което президентът Радев го направи с абсолютна трезва мисъл, за да може да се случи диалога между формациите и той да влезе в ролята на своеобразен медиатор между тях. Ще бъде ли успешно, като теглим чертата на края? Защото може би до 10 дни вече няма накъде и ще трябва да се завърти конституционната рулетка по член 99 и да започне първия мандат, втория, евентуално, ако не се осъществи първия. Преди 2 седмици може би щях да ви кажа, че кабинет е абсолютно невъзможен. Сега като че ли това, което мога да кажа, е малко по-възможно от тогава. Тоест има някакъв лош надежда, че все пак някакъв кабинет ще бъде сформиран. Но това защо? Заради срещите при президента с отделните политически формации или заради самите срещи между парламентарните групи в парламента? Виждаме привидно отричащи се една друга формация, в крайна сметка да седнаха на една маса и говорят по политики.
Така е. Най-малкото работят вече заедно и ми се струва, че след изборните страсти, като че започнаха да намаляват и вече по-скоро започва да се мислят за това какво ще се случи, ако не се състави кабинет. Така че диалогът, който започна, за мен е нещо положително от гледна точка на това, че в политиката е нужен диалог, нужна е комуникация. Тя като че ли започна, от тук насетне вече всичко е в техни ръце, но съм мал, с една идея по положително настроен, че е възможен кабинет, макар това да изглежда все още далечно. Много благодаря за този разговор. Тепърва ще следим политическите процеси. Светлин Тачев от Gallup International Balkan с моментната снимка на електоралните нагласи. Нищо ново в общи линии, като изключим позицията за еврото и това, което прави впечатление, но вече е хубаво подплатено и с данни, за да го говорим и ние журналистите, за това, че хората искат правителство. Ние проверихме какви са им нагласите веднага след изборите на следващия ден в различни населени места с живи връзки и тогава хората го казаха също. Искаме правителство, за да може спокойно да покриваме нуждите. Хората са уморени от целият този изборен маратон. Им е нужно спокойствие, в което да прекарат следващите месеци. Да, надявам се в следващото ви проучване да видим и нагласите на хората да гласуват по отношение на избирателната активност, защото тя беше най-низката 89%. 38% са казали, че биха твърдо гласували. Същото е положението. Горе-долу е също това. Също е сигнал, че пътят не е към нови избори. Да, много благодаря. Успешна седмица.